Здравейте! Това видео е за стилна плетка, много стегната и в двете посоки. Напомня стил Шанел и едротакания твид, често срещан в моделите й. С тази плетка можете да придадете стил и елегантност на всяка дреха. Схемата на плетката е от 2 бримки и 4 реда. На мострата броят на бримките е кратен на 2, плюс една извън схемата за симетрия и 4 крайни. В основата на плетката са свалени без изплитане бримки, които я правят така стегната, а също и тази протяжка, която прави плетката да напомня едротакан текстил. В края на видеото ще обясня особеностите при плетенето й в кръг. Започваме от опаковата страна. Първи ред от опаковата страна. След двете крайни бримки сваляме една, конецът е отпред, една лицева. Свалена, лицева. Свалена, лицева. Свалена, конецът е отпред, лицева. Втори ред от лицевата страна. Две крайни бримки, след което свалената в предходния ред бримка продължаваме да сваляме, този път конеците отзад и обоколо. Свалена, обоколо. Свалена, обоколо. Трети ред от опаковата страна. Тук всички бримки от началото до края на реда са опакови. Опаково от началото до края на реда. Четвърти ред от лицевата страна. Тук правим тези протяжки. След двете крайни бримки, тази, която я сваляхме 2 реда, я сваляме с наметка. Следващата изплитаме опаково. Наметката прехвърляме върху двете. И това е схемата. Сваляме с наметка, опакова, прехвърляме наметката върху двете. Сваляме, опакова, прехвърляме. При плетене в кръг разликата е в редове 1 и 3. Те изглежда така. Първи ред, една свалена, една опакова. Трети ред, всички лицеви. Представих ви една много стилна плетка с красив релеф, напомнящ едротакан твид. Идеален избор за елегантна жилетка в стил Шанел. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!